Не, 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 остави я сега да завис. Какво си прави сама? Да, да, да. Айде да скачам, айде. Аз да не съм столар. Те, тя остей ги, то люленето е люлен. Друго е да измислиш друго нещо от едно. Да, то затова казва, че им даваш играчката и не ги учиш как да се играят с нея. Те си измислят други варианти за използване. Да. Имаме да, бе. Теодоси Спасов, откъде му дой на ума, че метален кавал, мога брулиш джанки с него. Аз като ти дох, оня майстора да ме учил нещо там в Ямбул, ме той ме научи, нали? И аз... Дойде другия кавалджията от козарите. Дойде кавалджията от козарите, аз викам... Чакай, тя покажа как се свири на кавал с една ръка. И те викате, как се на ръка? И аз след така го хванах и се свира. И те е от това мога научиш винаги нещо. Така си говоря. Има изненади. Аз бях много тиха и гробка. Те ми ще ти гробка, че съм много гробка. Не тиха, да провокират с нещо. Ама вика, те сега станаха тихи паса, брат. Като видя, не ми сме, тя каза, те сега станаха... Я не снимай ти, да. Я не снимай. Тока ти грачката. Ще се хапа. Ча да те снимай? Да, да снимай, тя ще го захапиш и снимаш остатък. Да, справя така, да снима точно от нивото на очите две. Ма разбира се. Не трябва да направя някакси, така ма не виждам. Щахме да пишем там, каквито са гостите, такава и къща. Или обратно. Жени, аз ще отръгвам. Ти пиши или обратно. После се гледат. Ще дам да те изпратим до порта. Камера. Айде, чао. Женка, вие като идете... Чао, чао. Къде? Ние нали ще отивам и баба, ще вземем багажи после. Добре, айде. Айде, чао, чао. Чао, чао. Поздрави на всички. Поздрави. Аз казвам се на сега готва. Да върва да взема там. Знаеш, че те снимаме, нали? Здрасти. Здрасти. Той как ти викаш здрасти на камерата, си викаш здрасти на тебе си. После се гледа. Само ти на